гледате. И ми счупихте главата, ние спяхте някакви супер сложни неща. Жестоки сте, благодаря от сърце. Продължаваме сега след това парче за всички мацки, то звучи е така. Чули ли сте това? То много знае. Искаш да имаш, но нямаш, нямаш. Но искаш да имаш, можеш да вярваш, че можеш да ме имаш. Сега да го направим. И искам всички, които харесват Атанас Колев, да изпищат много мощно сега! Мега Мол! Когато сме най-зле!
защото нас има заради вас. И понеже знаех, че много от вас ще дойдат със своите родители, реших последната песен, която ще изпея тази вечер, да е такава, която всички ние знаем. Всички ние много обичаме, защото тя символизира големия талант, сърце и душа, който има българина. И съдържа най-прекрасното обещание в себе си. Ще ми помогнете ли да направя? Аз съм сигурна, всички я знаете. Ще ми помогнете ли, Мега Мол? Obstáculos.
Моля. Моля. Съвсем скоро три нови обекта ще бъдат открити. Това са фитнес център, фризьорски салон и магазин Тополен, който ще събере всички марки на едно място. Точно така, скъпи приятели, бъдете част от живота на Мега Мол, защото тук ще се случват тепърва още невероятни неща. А сега, за мен е чест и удоволствие да представя моя колега от група Няма какво, Калин Кирилов, Калата, аплодисмент за него. Гърги Николов от група Няма какво. Благодаря ви, скъпи приятели, на 18 този месец намерете ни във Facebook страницата Няма какво и вижте къде ще бъдем, ще направим едно страхотно шоу. Кани ви най-официално. Приятна вечер на всички и довиждане! Довиждане, до нови срещи, скъпи приятели, защото мол е много, но е Мега Мол! Аплодисменти още веднъж за Мега Мол! Музика!